Здравейте, пак сме ние с Янчето и днеска ще ви покажем една рецепта за сладкиш с мукини. Защото, кажи мамо, откъде ги днесохме тия смокини? Ами от баба Мария. От баба Мария, от градината на баба Мария, цяла кофичка и сега ще оползотворим една част от тях, като ги вложим в един сладкиш, който сме си го кръстили смокинова наслада. Да. Какво ще ви трябва още за сладкиша? Яйце? Яйце. Коя беше кокошка? Елза. От Елза. Ванилия. Аз ще слагам неща. Нарязани смокини. Това е йогурт. Такъв йогурт. Който е нискомаслен. Да. С повече протеин, с по-малко калории и зверски вкусен. Да. Любим. Това е кокосова захар. Протеин ванилия, за да обогатим още малко, да сложим протеинче. Кокосово брашно, кокосово масло и това, мамо, какво може да прочиташ? Ами, бак пулвер. Знаеш ли защо се слага бак пулвера? Не. За да бухне кекчето. Я да има така, ако си отвориме тук, по-добре ли ще се вижда, по-светличко ли става. Така, сложихме яйцето и сега добавяме всичките останали неща. А захарта. Мамо, я извади телчето е там отдолу, което е за бъркането. Кое? Телчето, с което бъркаме. Сещаш ли се? Захарта. Това ли е? Точно, да. Захарта ни е кокосова. Ако искате да ви стане по-ниско калорично, може да ползвате и подсладител. А кокосовата захар... Ще ти дам, да. Кокосовата захар е 30 грама. Айде, започвай ти да бъркаш. Хубаво, бъркай, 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 бъркай. Сега ще добавя, докато си Янчето бърка, цялата... Упс! Цялата кобичка йогурт. Штрак, който е брутално вкусен. Вижте го колко е... Вижте го колко е гъстичък. Страхотен е просто. Много ми е любим. И сипваме го тук. Знам и още един човек, на който му е много любим този йогурт и това е моята колежка, треньор Диди. Диди, специален поздрав за тебе с този йогурт. Айде, мамо, продължавай да бъркаш. Хубаво сега ще спреш. Ето така. Ето така се бърка. На тази страна или на тази? На тази ли специална? Да. Добре. Айде да добавим малко бако вече, за да може после да бухне хубаво нашето кекче. Да, сега е малко бухнало. Значи, гордо. Една супена лъжичка бако вер. Бъркай, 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 бъркай. Аз ще сложа и ванилията. Да бъркаш. Трудно ли е? Не, доста е забавно. Добре. Няколко капки ванилия. Ще стане, ето ви става карамелено. Да. Айде протеина добавям. 30 грама е протеина. Да. Бъркай, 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 бъркай. Хубаво, хубаво, хубаво. Ако сте гледали миналото видео, може... знаете, че тази ванилия е от едни далечни острови. Обичам те, Ванилия. Или ако не сте го гледали, го гледайте. Айде, добавяме и кокосовото брашно. Кокосовото брашно също е 30 грама. Много лесно ще запомните рецептата. 30 грама захар, 30 грама кокосово брашно, 30 грама протеин, отделно йогурта ни е 150 грама или една кофичка. Като йогурта може да го замените с кери или пък с някакво кисело млекце допълнително. Стана ли, мамо? Да, ти бъдам. Я да повъркам сега малко. Прави ли мускули? Да я покажи какви мускули имаш ти. Колко си силна. Така, получава се смеското за кекче. Така, тук сме си подготвили една тавичка, маничка, не си спомням колко обаче да ви кажа като сантиметри беше, но е... Правоъгълна. Правоъгълна, може и кръгла, когато имате. Колкото по-малка ви е тавичката, толкова по-бухнало ще ви стане кекчето. И слагам хартия за печене, за да не залепва. И сипвам сместа. Чакай си, ножичка ще си помогна малко. За да не остава нищо. Това е когато смесвахме, когато правихме кекчета и ти ми даваше останалото от сместа. Искаш ли да облизваш? Така, сега на сянка следачка.
Е? Е, да подреди отгоре. С смокините. О, смокини! Сега гледайте внимателно как се подреждат. Айде, слагай. Аз ще направя. Равномерно. Може ти помагам? Да. Те сега ще потънат малко. Защото са тежички, обаче са страшно вкусни. Да, също ще нашите си хата. Капе. И полезни. И сега има точно сезона. Като смокините, естествено, може да ги заместите с всякакъв друг плод. Друг плод по избор. Подобно кекче имаме на, качено на сайта в секция здравословни и вкусни рецепти, само че там е с прасковки. Мамо, май стига толкова да не прекаляваме. Айде да, още ще две. Ще стане като, как се казваше, смокини на кекса. По-зрявата или по-назрявата? Една за мен, една за теб. Айде да се взема тази. Добре. Така. Моля, колко са вкусни. Сега слагаме кекчето в предварително загрята на 180 градуса фурна за около половин час. И ще ви се включим после с резултат. Да. Да, ще те направим и времето тук на фурната. Да не го забравим. Толкова излиза. Искаш ли да настроиш ти времето? Да. Натискаш таймърчето. Айде сега с ключчето. Ма по, трябва да задържиш. Да стане 30 градуса. Още задържаш. Давай, давай, смело. Дръж. Хоп, чакай, че стана повече. Малко ще върнем. Все пак го поглеждайте, нали? Докато стане готов. Да. Така. Ами това е за сега. Ще ви покажем после готовият резултат. Ето ни отново да. С готовият резултат. Нашата смокинова наслада. Да. Стана буквално в рамките на половин час. Ето вижте как изглежда като текстура. Да, ето го има и даже отвътре смокините се виждат. Виж това прилича на сърце. А, да. Виж, е тук. Айде, може това да е за тебе. Да. Айде да пробваме. Много е сочен. Падна ли? Харесва ли ти? Да, много. Супер вкусен е. Препоръчвам ви горещо да го опитате с смокини. Пак казвам, може всякакъв плод да използвате, но смокините са просто страхотен вкус придават. Много е сочен, наистина много сочен. Значи на едно парче имате 100, да, от тази порция, която видяхте, заплутиха 6 парченца. Едно парченце има 123 калории, като 9 от тях, в едно парченце има 9 грама протеин. Което е супер. Много вкусен, нискокалоричен десерт за следобедно кафенце или за закуска. Или за закуска, или... Да, какво ще кажем, мамо, сега? Ами, да дадете го един лайк и да се абонирате и да ни тагнете къде... Като си направят рецептата, да, примерно. Да. Да. Ние скоро пак ще ви покажем. И да ни напишете коментар. Айде, да ни напишете коментар. До скоро! Чао! Чао! Маля, много